Сега ще ви покажа как се пие ракия на връх Полежан. За целта трябва да имате отново шише ракия, по възможност домашна, за да няма главоболие на другия ден. И лукум сладки времена. Този кой поколение? Първо. Първо поколение, добре. И как се пие шише ракия или капачка ракия или все тая някаква ракия на връх Полежан. Намирате си хубава гадка. Както знаете, на връх Полежан гледката от всякъде е много хубава, защото е панорам. И защо се казва Полежан? Трябва да си полегнем. Наливаме капачка ракия. Понеже капачката е малка, наливаме втора капачка ракия. Как е? Още не сме стигнали до това как се пие ракия на Полежан. В момента загрявам. Отваряме лукума. Приготвяме си парченце лукум. И сега сипваме капачка ракия. Взимаме парчето лукум. И отпиваме. Пак се омазах. Ето така се пие ракия на връх Полежан. Уху! Аплодисменти! Може и така.